Ей така. За Америката. Айде дела. Джуска ли отиваме? Разходка. Байгани, какво беше? Байгано до Чикаго и назад. И Байгано президент. Оле, тръгваме за Америката. Нали? Да. И Джули не си изпил добавката. Не съм, а ти? Не съм. Сега чакам. Да, обаче аз не мога да дочакам да стигнем до Мюнхен и сега трябва първо да ги спия. Аз сега като се качим в първия самолет в полета, ще си ги спия. Еми не може, аз съм станала в 3 през нощта, човек. То не е града с добавки в 3 през нощта. Не време. Аз си помисля. Света вика, нямаше ли някакъв по-човешки полет? Нищо да е. Базата, че тръгваме. Да. Айде. Това ръчен багаж ли ти? Смешно. Много ме кефи, така. И вода си я купила от луксозната. Вече сме в Мюнхен. Имаме престой няколко часа. Чакаме още хора от групата и потегляме към Лос-Анджелес. Ека ти яките облаци, Джулс. Като картичка е. Аз за първи път се возя на толкова голям самолет. Много е яко. Само да кажа много голямо благодаря на Джули, че ми е букнала най-хубавите места и сега сме си сами, със светли, на 3 седалки. Ето така ще се возя. Заслужавам да ми е широко. Пристигнахме след и аз не знам колко часа нашия хотел. Доста симпатично за сега. Хотела ни е топ, иначе много готина, ама малко по стълбите се качваме сами. И още сте убили ма нагоре. Майко. Вече сме в... Къде сме? В Холивуд ли сме? В Холивуд сме, отиваме да си фанеме автобуса двуетажния, с който ще се разхождаме 2 дни. Не сме спали. Или поне... Как не си спала си? Спахме ли? Чакай, ела тук да си комуникира с мене. Добре. На пресекулки. Да, спиш 2 часа. Ето го нашия автобус, хора. Това е нашето. Такова ни трябва. Ами ако тичате, може да го хваним. Оле, алеята на славата. Сега ще си купим тук тикети. Много яко. Я да видим на кой ще попаднаме. А някой, дето не го знам кой е. Джон, някой си. Боже, тия хора, аз не ги знам. Днеска ще се возим с ето този автобус. И ще разгледаме. Ето това е типична гледка за Америката. Това е положението. Защо се возиш така? Малко духа. Малко духа. Искахме на автобусите двуетажните. Аз съм много доволна. Мисля, че по този начин най-лесно ще разгледаме Лос-Анджелес. И сега сме тръгнали към Санта Моника.
Родео Драйв, или поне малко част от него. Тези сгради ми напомнят много от филма за Алф, жени с деца. Това са едни от първите високи сгради, които съм виждала в живота си. И е малко метеорит, когато се вижда. Това е Fox Studio. Айде, прослутия Венис Бич започва. Светли! Хепи? Отива на Венис Бич. Да намерим игрище, дето цъка. Мога да хванем някаква звезда. И на прослутия Венис Бич. Много съм развълнувана, защото сме за първи път в Америка и е много различно от Европа. Вчера, когато кацнахме, направо бях шокирана, но днес вече съм много развълнувана в хубавия смисъл. Ето. Те първа ще ви разказвам. Стигнахме и до Венис Бич. Само по телевизията и по различни сериали американски сме го гледали от едно време. Кой беше сниман тук? Онази грешната Мадона с големите бомби. Де факто Памела Андерсън, нали? Да, тук я изстудяваха след по някое време, по средата на деня. Ама ти видя ли, преди малко минаха такива камиони, дето всъщност са на спасителите и си карат си по самия плаж, чакай да го намеря. Много е готино. Тук много студено е, няма да може да стигнем до водата. Има кошари навсякъде, но мен вече дори не ме впечатлява, защото те просто тук така си живеят. И така, Америка. Нещо, където не бяхме ходили никъде. Много е различно от Европа, много е различно от България. Да. Е, там някъде е... Светли, как се казва това там, където двама мъже и половина? Не Санта Моника, друго е, на двама мъже и половина. Малибу? Там някъде трябва да е Малибу. Там някъде. Да, Слънчев бряг, само че Венис Бич. Страшна глупост и голямо разочарование. Само плажа е хубав, нали? Макар че толкова да кажеш, че е хубав. Пълен е с кошари, с наркомани. Грозна гледка, хора, грозна гледка. Америка не е това, което е било 80-те години. Хората си спортуват. Имат си и туалетна. Светли? Какъв е сега този фитнес? Този фитнес е на Венис Бич. Тук са тренирали Франко и Шварценегер. Тук е проходил бодибилдинга. Де факто това е положило основите на яките копелета. Преди тях двамата не е имало такива хора и тук са били атракция на плажа. А това тук долу какво е? По-долу са хората, които в съвременния бодибилдинг са, ето това примерно за първ път е бил Мистер Олимпия през 2005-та. Са правили състезания, нали, Светли? Защото това е, виж, има сцена, застава публиката тук и те се качат тук и почват да се пъчат. И отзад е фитнесът. Ето, представете си ме, че аз съм бодибилдър. Вече сме в Санта Моника на известният им кей от другата страна. Оп. И ние си мислихме, че това е кея от филма Стъпка по стъпка. Но е кея от филма Спасители на плажа. Но е кея. Ето ви кулите, може да ги покажеш. Да, сега ще отидем там. И е много готино. Аз съм да се кача на увеселителните влакчета, обаче май няма да рискувам да ми стане лошо. Ето вижте сега. Хоп, надявам се да е добре. И сега ще видите разни други интересни неща. Първо и ние да ги видим, разбира се. Америка е доста странно място. Много е различно от Европа. И дори не мога да кажа дали ми харесва все още. Всъщност не ми харесва за живеене при никакви положения.
но пък е интересно, много е различно от България, много е различно от Европа. Както казах, храната за момента е отвратителна. Много скъпа и много гадна, наистина. Почти всичко, което до момента вече втори ден ям, го изхвърлям, така че... Как ме риша на водорасли? Не колко близко мина. И тук започват да се бият, защото нямат два баланса. Си баланса. Давай, Светли, разкажи ни малко история за спасители на плаж. Отдолу по този гей Мич Бюкенън е спасил доста народ. Кой? Мич Бюкенън. Приливи, отливи. Малко е мръсно, иначе се вижда. Търсим си магазин, от който да си купиме вода, защото съм наела хотел, който се намира в Беверли Хилс и около нас няма никакъв магазин, не може да си купиш дори вода. И снощи в хотела също няма вода да си купиш и снощи сме си наливали вода от фитнеса, има машина за вода и сега търсиме магазинче да си купим вода преди да се преберем. Беше доста готино, така че... О, бе! Чакай, че щях да се сецна кръста. Ужас. Айде, чао. Между другото, много спортуват в Америка. Колкото и странно да ви звучи. Ден 2 в LA. Излизаме и продължаваме с обиколката. Трябва да слеземе и там долу ни е спирката на автобуса, който се возиме. И днес ще бъдем в студио, какво беше? Малко е шумичко тук, да ночувате. В студиото с... Какво студио щяхме ходим, бе, хора? Универсал. Всички са в упор, не знаят къде отиваме. Ступор. Най-скъпата улица в света. Родео Драйв. И ние. Вече дойдохме къде на Родео Драйва. Където трябва, каза мъжа ми. Само че аз още не съм влязла да си купа нищо в Луи Витон, значи не е където трябва. Да потрошим някакво лев. Тук вече даже са украсили, много симпатично. Опа, тръгваме. Ето ни. В търсене на нещо да ядеме. Светли вече си яде собствените бълтъци, както каза. Да, тук е доста често срещано някой да мине с продуктер. Търсим в Холивуд, славата на алеята. Търсим някъде, където може да хапнем нещо нормално, но тук никъде нищо, супер гнусно е. Навсякъде има припаднали по отвратително живите умрели, направо е гати града. В Беверли Хилс не е така, но тук в Холивуд е ужас. Просто е... Да. Аз, тъй като тук не мога да намеря храна, дето достава за ядене, ще живее на халата. Аз сега ще ви покажа каква храна съм намерил, която става за ядене. Не се знае. Да. Нищо не се знае. Всеки сам си преценя. Ма много си зависи от мечета по принцип. Сега ще се върна към живота.
тук стигнахме, но не много. Тоест не сме разглеждали много. Ето къде сме? Универсал. Да. И аз обожавам Хари Потър. Много е яко. Чакай да дадем малко ъп. Искам да си купя метла. Метла? Аз си мислих, че ще си купиш на тия зелените. Не, на лошите, какви бяха. Чакай, сега ще купим нещо. Стой, ще потрошим малко пари в този магазин. Ето бе. Бухала. Сега сме на обсерваторията. И вижте буквичките, не знам дали се виждат. Ама е много готино. Наистина си заслужава, че дойдохме и до тук. Общо взето за 3 дни в Лас Вегас, глупости говоря в Лос Анджелес, успяхме да видим доста неща и съм много доволна. Но и толкова прословутите буквички на Холивуд. Коя година са сложени, знаем ли? Не знаем, но преди доста години. Ето го и даунтаун, или така наречения център, в който ние няма да може да отидем, защото не остава време. Огромен град, дори не знам колко милиона е. Колко милиона? Какво е това? Махало. Така ли? И какво правим с това махало? Можем да си мерим кръвност. Така ли? А ти знаеш ли как се мери кръвно с махало? Обаче взимаш... Чакай се, така. Обаче взимаш линейка. Да. На конец се завързва и така като измерваш и слагаш си пръстчето на сантиметър отпред, където е металното и цък измерваш кръвното, ама не знам точно как се става. Ето това е в обсерваторията. Ето нещо интересно. Но ето ви тук цинк и разни други нещица. Успяхме даже почти пълната програма, която бяхме заложили да изпълниме. И аз съм много доволна. Днес съм на 2 пакетчета Power коктейл. Почти не съм яла, защото храната не става за нищо. Но ще оцелея, няма проблеми. След малко ще ходим към един мол. Не може да не отидем в Беверли център. И съм много доволна, защото видях буквичката. Много е яко. Тук може би не се виждат, но има готини снимки. Имаш ли? Да. Тук и храната е за космонавти. Това ядеме. Пържола на парченца. Тя е правена вкъщи по принцип. Ние сме най-големите производители за храна на космонавти. Между другото е много вкусно. Американска работа! Майко! Ето с това ще се возиме. Това ни е рента-кара. С него ще отидеме днеска до... Майко! Американско пътуване. В какво се возиме, бе, Светли? Dodge Ram. Dodge. И отзад може да си качиме и... Ето е Джулия, почти жива. И може да си качиме даже и сено, може да си качиме животинки, утре ще си качиме куфарите и газ към Вегас. А днес отиваме в Секвоя парк. И сме в най-голямото задръстване в LA в момента. Секвоя парк. В 4 часа пътувахме до тук от LA. И първо ще го разгледаме. Надявам се да ни стигне времето, защото е почти 2 на обяд. Тук 5 часа вече се стъмва. И сега ще ви покажа. Първата ни спирка е паднал камък. Паднал камък. Обаче готино. Ето го падналия камък. Да, наистина се вижда. Ние сме като блогър. Бях снимала преди малко нещо, ама какво излязло не се знае. Исках да ви покажа, ето тези там скали, не знам до каква степен се виждат.
Обаче са много красиви на първо място и много ми приличат на големите скали от филма Рич и Рич, където си бяха издялкали физиономите на семейството и наистина много, много американско. Пътя е ето такъв. Светли не знае кой е филма Рич и Рич. Джулия, слушала ли си за Рич и Рич? Гледала ли си филма? Ето, това не е нормално. Това не е... Какво правиш? Транжираш месо. Глад. Не се търпи. Колко е голямо това дърво, Светли. Гледай. Секвоя. О май гот. Пета, не знам дали ги виждате, дали може да се види така на снимка за какво грамадно нещо става на въпрос. Само вижте колите колко са малки, като минават покрай тях. Наистина е нещо феноменално. Ако знаете как хубаво мирише. И сега ще ви покажа колко са голями тези дървета. Секвои. Между другото в Кюстендил има секвои. Гледайте сега. Не знам дали може да придобиете представа. Не става. Оп. Светли? Да. Харесват ли ти секвоите? Много. Огромни са, нали? Да. А какво прочете преди малко за... Корените на... Там има едно голямо някакво. Ами той това е много голямо, гледай. Ами мисля, че едното ни е паднали. Ма паднало ли? Там има много паднали. И... малко по-голямо от това нашето голямо. Корените са му 7-8 метра надолу дълбоки и настрани са като плувен басейн големи. А не. Оп. Тук е малко неочаквано студено. Ако си махна одеялото на задника, ще замръзна. Утре си на пул-парти. На 2000 метра колко искаш да е? Утре отиваме на пул-парти в Лас Вегас. Не знам как ще се случи това. Малко още остава. Малко. А после трябва и нагоре да тичаме. Ние после и нагоре трябва да се качим. Ма ние стигнахме. Къде стигнахме? Аз не го виждам. Ела да видиш. Търсиме генерал Джурман. Не, какъв беше? Шурман. Генерал Шурман търсиме. Някаква много голяма секвоя. Най-голямото дърво в света. Най-голямото дърво в света. Само, че ние сме тръгнали на пул-парти в Лас Вегас с... Това ми е най-топлата дреха, дето имам. С спортното ансамбълче. Спортното ансамбълче, се носим чисто гола с този силонов клин. Добре, че... Това беше в залата, ама... Добре, че Светли ми даде. Джули, потичваш ли малко? Ситничко да дигнем пулса. Дай на пак ходене надолу. То после ще е цирка нагоре. С Как се ръцете тича? на ушите. Това е размера на Шурмана, диаметъра на Шурмана. Преди години, сега е по-голям. Мале. Ти си в центъра на Шурмана. Все едно. Най-голямото дърво в света. Само искам да видите колко му диаметъра. Генерал Шурман. Ето го. Дори не мога да ви опиша колко е голямо, ако няма човек там до корена да видите колко е грамадно всъщност. Разбира се, че за всяко готино нещо има опашка за снимки. Вижте само колко е малък човека там и какво огромно дърво е. Феноменално е. Тук има и още. Това е някаква вече паднала секвоя. Искам да видите колко е голям корена бил. И сега ще ви покажем. Ето Тишо ще влезе в кадъра, за да може да си представите колко е голямо. Оп. А Тишо не е от дребните по принцип. Сърничка! Бамби! Бамби, здравей! Сега ако кажат Бао. Партнер груп. Под секвоите. Само искам да видите за какви дървета става на въпрос. Мале.
Що? Ще минеме ли? Тя Джулия, ако не се изтопоса на колата, няма кой. Не налага вестник. Въпреки че си донесах Дайсъна от другия край на света, оказа се, че тук нещо, не знам защо, обаче не може да работи. Идея си нямам защо. Имаме разклонители или там, каквото се казва на крайници, обаче не тръгва. И сега ме е интересно въпроса как ще си оправям косата, защото аз съм много доволна от Дайсъна, между другото. Казвала съм го вече много пъти. Наистина е много хубав. Много. Допивам си пауър коктейла и след малко тръгваме към Вегас. Общо взето си слагам крем и отгоре ще си сложа слънцезащита и нищо повече, защото в България правя едни процедури заради тези червени петна, които виждате, че имам. И докторката ми е казала много да внимавам и затова съм си взела, тя ми препоръча ето тази, между другото, слънцезащита. Аз съм много доволна. И в Германия, като кацаме на връщане, ще си взема от летището, макар че в Германия ще ходим през декември. Така че оттам може да си взема. Как ще се справим с това? Това ще е едно дрънкане наляво и надясно през цялото време. Ужас!